Здравейте, уважаеми дами и господа! Намираме се в центъра на Лондон, в Home House, където се провежда благотворителна среща в подкрепа на приемна грижа в България. Организаторката на събитието е тук при нас. Представям ви Деси Ламбина, която ще разкаже повече за своята организация Kids Care. Здравей, Деси! Здравейте! Би ли ни разказала повече за Kids Care и причината за събирането ни тук тази вечер? Kids Care е благотворителна организация, която е регистрирана в Англия с цел подпомагане на приемна грижа в България. Целта ни е да махнем желязната завеса на неосведоменост. Искаме хората да разберат какво наистина се случва в българските сиропиталища и домове. Искаме да изведем децата от домовете и да им създадем една безопасна среда. Добре, какво очаквате след тази вечер? Какво очаквате да се случи тук? Целта на събирането е събиране на средства по проект, който имаме с съучастие, Сдружение съучастие във Варна, които са доставчик на приемна грижа. Чрез тях ние работим в три фокуса. Първия е регистриране на приемни семейства и извеждането на децата от домовете. Втория фокус е реинтегриране на децата в биологичните им семейства. Това означава, че ние трябва да работим и да подготвим биологичните семейства да приемат децата си обратно. И третия основен фокус е превенция от изоставане. Смятате ли, че живота на тези деца ще бъде променен с вашата подкрепа и по какъв начин ще бъде променен той? Истината е, че децата нямат реална възможност в домовете. Те нямат истинско бъдеще. Според проучване на Хелзинския комитет, в последните 10 години има 328 регистрирани случая в нашите домове. Това е по причина на недохранване, на насилие, на инфекции. 66% от случаите са предотвратими. Ние искаме да спрем смъртите. Искаме да създадем безопасна семейна среда, където децата да бъдат обгрижвани и да могат да станат равноправни членове на обществото и да допринасят за държавата и за нейното по-добро бъдеще. Вашата организация е страхотна. Пожелавам успех на теб, вашия екип и на всичко това, което правите. И се надявам скоро да се срещнем отново с положителни резултати след днешното събитие. Благодаря ви наистина.